Ситуацията по улица Димитър Списаревски в Добрич продължава да е аварийна, съобщиха на брифинг в общината. Въпреки предприетите мерки след 17 декември миналата година, когато бяха наводнени няколко къщи, водата от канализацията избива заради невъзвратимо амортизираните тръби. Това няма връзка с водния проект. В този участък водния проект засягаше само водопроводите. Архитект Коларов припомни, че по време на изкупните работи се установи авария върху много по-дълъг участък. Проблема започва още от участъка в близост до училище Христо Ботев на улица Цар Петър и булевард Добруджа. Има един колектор канализационен, който минава под булевард Добруджа и тук се включва именно в следващия колектор по Димитър Списаревски. По цялата тази дължина от училище Христо Ботев до Хан Тервел и Димитър Списаревски канализационните тръби са до такава степен амортизирани и износени, че водата всъщност не тече вътре в тях, а извън тях и ерозира земята. Под земята има най-вероятно пещери. Необходимо е трайно решение на проблема. И в момента в нашите планове то минава през включване на този участък от канализацията за подмяна в рамките на лот 1 на водния цикъл. Защо до сега канализацията в този участък не е намерила своето място във водния проект? В края на 2016 година е подписан договор за безвъзмездна помощ, когато са определени параметрите на водния проект и са защитени пред управляващия орган. До тогава са правени много проучвания от страна на общината по канализационната система, съвместно с оператора. И този проблем с улица Списаревски не е стоял тогава на дневен ред. Този проблем ескалира, бих казал, през последните месеци и това е така наречената аварийна ситуация. Ние ходихме няколко пъти на място, даже преди малко бяхме там, където хората казаха, че даже отстрани от тротуара избликва вода, която няма как да е питейна вода, това е или дъждовна, или канализационна вода. Понеже и там улицата е с доста голям наклон и събира голяма част от водосбора на дъждовете. И в един момент се получава такъв рязък прилив на вода. ВИК ще се действа за решаването на проблема. Ние се бяхме събрали преди няколко дена, за да се опитаме кардинално да решим този проблем, като казаха колегите, че може да бъде включен в лот 1. И искаха мнението на нашата институция. Нашите инженери се изказаха, дадаха своето мнение в участъци, където е компрометирана и откъде трябва да се направи промяната. Колегите в най-кратки срокове, с съдействие и от нашата институция, ще успеят, предполагам, да реализират тази промяна в проекта. Конкретният участък ще бъде включен в лот 1 приоритетно, за да може да бъде завършен до края на тази година, а средствата за него ще дойдат от бюджета по проекта за непредвидени разходи. Абе, не мога да изляза тук навън, къде със проходка. Не мога да изляза. Малко чекъл да сложа тежката и да се